Здравейте, здравейте! Днес е празник, чувствам се щастлив. Отново сме заедно с дядо Шадо и отивам към работа. За малко да свърша туй и после ще се повозим с него. Трябва да изгоря най-накрая горивото, което сипах преди пандемията, март месец. И стига толкова с тъжните серийки с дядо Шадо. Време е да направим нещо по-весело. В тази серийка ще ви отговоря на 5 от най-често задаваните въпроси. А може да включим и някой бонус накрая. Първият от тях е свързан с това, че започнах да публикувам по-малко видеа. И всеки ме пита защо, кога ще е следващото. Аз мисля, че съвсем ясно разказах какви са причините в по-старо видео, което може да видите там горе. Но има и хора, които не са го гледали и е нормално да питат отново и отново. Не е проблем, ще отговорим. Защо няма нови видеа и защо публикувам по-рядко клипове? Чакайте само да минем през тия бабуни, че все пак, като всеки един работещ човек, аз съм плътно ангажиран 8 часа всеки един работен ден, делничен ден, от понеделник до петък. Събота и неделя прекарвам с семейството. Единствените възможности да карам са сутрин преди работа или в обедната почивка. Да, но откакто настана тая пандемия, криза, локдаун, както щете го наречете, с COVID-19, офиса, който се намира е там отсреща, затвори врати и почнахме всички да си работим от къщи. До ден днешен. Сега офиса са го отворили, обаче трябва предварително да заявиш, че искаш да отидеш на работа. Така са IT фирмите, другите си джиткате на работа, ние си седим от дома. Което не е лошо, има и някои позитиви. Но не и за карането на мотор. Като си седя в къщи, как да правя клипове, как да ги публикувам. А и семейните задължения се увеличават. С 3 дечица трябва да им сложиш да ядат, трябва да ги заведеш тук и там на разходки и все пак са голяма радост. Дай Боже, всяко българско семейство да има поне 3 дечица. Според мен това е перфектната бройка. Не се плашете, а за тях се грижете. Така, аз стигнах тук до офиса. Сега ще въртна, ще оставя мотора и ще поработя мъничко. Така че останете с мен и след рекламите, както се казва. Тогава ще се повозим горе към Витоша. Приключих с това, за което бях дошъл. Време е за каране! И за останалите 4 въпроса. Номер 2 е защо не си показвам лицето. Защо непрекъснато съм с каска или с някакъв вид маска. Честно казано, тези, които си показват лицата, трябва да се притесняват. Защото имат всякакви малумници, които могат да ги проследят, да видят къде живеят, как се казват и да им говнят живота. Защо? Защото били казали нещо или направили нещо, което те не харесват. Втората причина да не си показвам лицето и да не казвам всъщност кой съм е, че карайки мотор, волю-неволю, правите по някое нарушение на пътя. Ето сега тук ще ги изпреваря при знак забранено. Имам видимост. Това нещо, ако го видят полицията, могат да ме проследят лесно, да ме открият и да ми... Не, те не могат да ме глобят вследствие на някакъв видеозапис, защото той не е доказателствен материал, но ще ми предизвикат неприятности. Ще трябва да ходя в участъка да се обяснявам, нарушил закона, престъпник, разбираш ли, моторист, престъпник. Така, за да се спася от тези неприятности, предпочитам да си остана анонимен. Това не означава, че се крия от вас.
моите зрители, моите фенове, който иска да влезе в контакт с мен, е успял да го направи. Важното е да има някаква причина за какво да си говорим и да имате в предвид, че съм доста ангажиран. Третия въпрос, малко или много, е свързан с втория. Защо нямам Facebook профил, защо нямам Instagram, защо не може да ми пишете лични съобщения. Пичове, някакси тия социалните мрежи не са за мен. Предпочитам да си държа социалния кръг в материалното пространство, не в интернет. Facebook, Instagram и така нататък не съм им фен, но това мога да го дискутирам в отделно видео, защото темата е доста обширна. Извинявам се, че не ви предоставям възможност да комуникирате с мен по някакъв друг начин, освен с съобщения в канала. Но, както и моите видеа са публични, защо не и вашите коментари да са публични? Не намирам нищо лошо в това да ми напишете коментар, ще ви отговоря. Четвъртия и предпоследен въпрос, така по честота на задаване, е защо не карам повече колело и кое всъщност превозно средство от двуколесните, които имам, ми харесва най-много. Отзад напред всичките ми харесват. Аз обожавам да карам колело, харесвам дядо Shadow, затова и си го взех като първи мотор. Харесва ми и импулсивният темперамент на италианката Али, бруталната Али. И ми е трудно да избера кое от тях ми харесва повече. Но, защо не карам повече колело? Или поне, защо не влогвам повече с колело? Защото записите ми на мотор са повече от тези с велосипед. И това сте го забелязали. Но, харесвате моите веловлогове и искате още. Причината да записвам по-малко с колелото отново е свързана с липсата на свободно време. Значи е така, обедната почивка, 1 час, ми стига да се кача на мотора, да се разходя горе до Железница, до Ярема, да подишам чист въздух, да погледам, да мина едно 50, 60, 70 км, зависи колко газ давам, и да се прибера в офиса отпочинал. А ако трябва също това нещо да го направя с велосипеда, ще ми е необходим, да знам, половин ден. Всъщност аз съм минавал по този маршрут с колелото миналата година, когато се качих горе до Ярема, беше много хубаво и ми се иска отново и отново да карам. Но по междуградските улици тук е доста натоварено, така че е и малко рисково с велосипеда да се правят такива дълги преходи. Виж ходенето ми до Огняново и Байлово, там пътчетата са малки, трафика е нищожен и не рискувам както този велосипедист, катерейки бавно баира, някой невнимателен шофьор да го отнесе. Да, притеснявам се за моята безопасност, ако някой ме отнесе, кой ще гледа децата ми? А и гледахте ли последния ми клип как се правят веловлогове? Не е много лесно. Не е много лесно, ако искате да ги направите с високо качество. Докато на мотора всичко е тук вътре в каската. Камерата, майк адаптера, микрофоните. Слагам я и записвам. Така, това бяха немалко причини за появата на веловлоговете по-рядко, отколкото на мотовлоговете. Надявам се да ме разберете. Пети и последен въпрос по честота на задаване. Би ли карал с този или онзи влогър? Може ли да се срещнем и да караме заедно? Или защо не посетиш Пловдив? Защо не дойдеш до Варна, до Бургас? Защо не правиш дълги преходи и пътувания, като това, което направи в Рила и Родопите? Пичове, пак опираме до това, с което започнах. Липсата на свободно време. Вие си мислите, особено така по-младичките, че света е пред вас, нямате работа или току-що сте почнали работа. Аз като бях по-млад, сключвайки трудов договор,
с радост замених многото си свободно време за малкото пари, които получавам под формата на заплата. Но, пораствайки с течение на времето, все повече си мисля, че тая сделка е неизгодна, защото пари се изкарват, но времето не може да го върнете назад. Затова сега малко съжалявам. Съжалявам за това, че в момента 8 часа на ден съм на работа и не мога да се занимавам с нещата, които обичам. А тук по тия завои мога да ви отговоря и на още един въпрос. Защо жестикулирам и ръкомахам, когато карам? Може би по този начин се изразявам по-добре. Може би съм като италианците, ако им вържиш ръцете, не могат да приказват. Интересно е да може да се наблюдавате отстрани, да ви кажа. Правейки тия влогове, анализирам не само своята езда, ами и своя изказ и своето поведение. Вярно, сега си говоря сам, вярно, сега мога да съм такъв какъвто аз искам и всеки един момент, който не искам, да го изрежа, но това е силата да си one man show. Продуцент, сценарист, режисьор и монтажист на продукцията, която правиш. А сега ето тук има една хубава права. Веднага ги изпържвам, защото искам да покарам по-бързо. Да се покепя. Я тук да понамалим малко. Когато влогвам, понякога трябва да намаля умишлено, защото вятъра, колкото и да съм шумоизолирал микрофоните в каската, разрушава звука. И вие това сте го забелязали и сте ми писали коментари, че не ви харесва звука. Да, ама аз, за разлика от други влогари, си карам и си говоря. Не ви пускам музика. За мен музиката идва долу, между краката ми, от V-образния двигател. Музика за душата и сърцето. Наближава края на моята езда. След малко обръщам и се връщам. Това е. Обедните карания са кратки, но ме зареждат с енергия да продължа до края на деня. Сега тук правим кратка почивка. Оглед на дядо Шадо. Добре, добре. Добро състояние, както винаги. Качваме се обратно. Газ. Аз съм си вече в София. Надявам се да съм отговорил на повечето ви въпроси. А ако имате други, пишете ми. Ще направя друго подобно видео някога. Все пак трябва да събера повече въпросчета, нали така? Изминах около 78 мили. Леле, колко е прашен този мотор. Трябва да го измия. 78 мили, това колко са? 110-20 км. Горивцето ми намалява, така че е време да се отбия в някоя бензиностанция, да сипя свеж бензин, както ви казах, че да поразредим този мартенския. Все пак бензин на 8 месеца е твърде много. Идва и тук. Готови сме. Нахранихме звяра пълен догоре. Сега отивам да плащам и изчезвам. А на вас пожелавам приятен ден и до нови срещи. Чао!